Днес ще споделя с теб 3 безотказни техники, използвани тайно поколения наред, за да накараш онези овощни дървета, които от години не дават плод, отново да започнат да раждат. Така че ако твоето дърво не дава плод, внимавай много, защото тези 3 метода ще те изненадат по невероятен начин. И най-хубавото е, че ще ги приложим на практика с неща, които вече имаме у дома. И така, да започваме. Добре, нека преминем към първия метод. Този метод е много рядко срещан и съм сигурен, че много хора никога не са го виждали преди. Това е много стара техника и освен това е много лесна за изпълнение. И за да го направим, първото нещо, което трябва да решим, е къде ще го приложим. В този случай аз ще го направя на основния ствол на този лимоново дърво, защото е младо дърво и ще ми позволи да ти покажа най-доброто. Но също така можеш да го направиш малко по-надолу или малко по-нагоре по ствола, няма никакъв проблем. След като сме избрали зоната, ще ни трябва добре почистен и дезинфекциран нож. След това, тъй като това дърво все още е младо и стволът не е много дебел, ще направя разрез с приблизителна дължина 1 инч или около 2 до 3 см. Не е необходимо да правиш нещо много голямо. Това, което ще направим, са 2 малки разреза във формата на триъгълник. Виж, по този начин Добре, след като направим двата разреза, много внимателно и с върха на ножа ще започнем да повдигаме тази малка езичка от кората. Правим го бавно, без да бързаме, докато леко се отдели от дървесината. И виж как изглежда. Именно оттам идва името на този метод. Сега ще вземем парченце алоe вера и ще го нанесем по цялата рана, особено по краищата на разрезите. Това ще ни помогне да поддържаме зоната по-чиста и да заздравее по-добре. След като направим това, ще вземем обикновена клечка за зъби и ще я поставим под кората, за да я оставим леко повдигната. Не е нужно да я повдигате прекалено много. Достатъчно е просто да остане малко пространство. Сега, след като сме поставили клечката, ще вземем парче плат или парцал и ще го увием, за да държи всичко добре закрепено. На мен ми харесва да използвам плат, защото позволява на кората да диша и освен това е много лесно да се премахне по-късно. И за финал ще поръсим малко канела на прах по цялата рана. Това е нещо, което почти всички имаме у дома и има много добри противогъбични свойства, като помага да се защити зоната, докато заздравява. И така трябва да изглежда накрая. Сега сигурно се чудиш защо правим всичко това. Ами защото това малко контролирано нараняване кара дървото да реагира. Дървото разбира, че нещо се случва в тази зона и активира своите защитни и регенеративни механизми. И много често, когато едно овощно дърво не е давало плодове с години, този вид стимулиране много подпомага бъдещия цъфтеж. Също така е добре да се знае, че обикновено този тип методи се прилагат от края на зимата до началото на пролетта, когато дървото започва да се активира и има по-голям капацитет да реагира. И ако този метод ти е харесал, приготви се, защото следващият е още по-изненадващ. Това е техника, която идва от древните римляни. Представи си един метод, който се е използвал още преди стотици години и до днес продължава да работи впечатляващо добре. И най-хубавото е, че е дори по-лесен за изпълнение от този. Така че бъди много внимателен, защото преминаваме към следващия метод. Добре, нека преминем към втория метод – методът с монетата. И ще ти кажа нещо, това вероятно е един от най-лесните методи в цялото видео. За да го направим, ще ни трябват само 2 неща – малка монета и клещи. Неща, които практически всеки има у дома. Така че нека започваме. Първото, което ще направим, е да намерим чиста зона на ствола. Място, където монетата може да се закрепи добре. В този случай, тъй като работя с младо дърво, ще го направя приблизително на средна височина на ствола, ето в тази зона тук. Сега взимаме една монета. Големината няма значение, въпреки че е важно да е съобразена с дебелината на ствола. Ако стволът е много тънък, ще използваме малка монета.
След като я имаме, я поставяме върху кората. И сега хващаме клещите и започваме да я притискаме малко по малко, докато монетата се закрепи сама. И готово. Така трябва да изглежда. Между другото, ако имаш много по-голямо дърво с по-дебел ствол, много хора правят точно същото. Но вместо да използват клещи, използват малък чук, за да закрепят добре монетата в кората. Сега ще вземем парче плат или малко парцалче и ще го увием около ствола. Просто ще използваме плата, за да закрепим монетата сигурно и да предотвратим падането й. Трябва да е добре закрепена по този начин. Сега, както и при предишния метод, сигурно се чудиш защо нещо толкова просто като монета може да проработи. И когато забиваме тази монета частично в кората на дървото, нанасяме малка контролирана повреда и дървото, както и при предишния метод, разбира, че е в опасност, затова автоматично активира своите защитни механизми. И какво ще направи? Ще се опита да се размножи. Тоест, да произведе цветове и по този начин да увеличи възможността да даде много повече плодове. И именно за това този метод, който се предава от поколение на поколение и до днес остава един от най-ефективните, които можеш да намериш. И честно казано, също един от най-лесните. Сега, кога трябва да прилагаме този метод? Ами както и при предишния, най-добре е да се прави от края на зимата до началото на пролетта. Тогава дървото започва да се активира и сокът започва да се движи много по-интензивно. А сега ще ти покажа един от най-простите методи, но също така и един от най-непознатите, които съществуват. И най-хубавото е, че няма да използваме нито ножове, нито монети, а само една малка пръчка или колче и едно парче плат. Този метод е известен като методът на сплитането и въпреки, че изглежда твърде прост за да работи, дава наистина изненадващи резултати. Така че внимавай много, защото ще го направим стъпка по стъпка. И за да го направиш е много лесно. В този случай ще го направя с едно малко авокадо, за да можеш да го видиш много по-добре. Първото нещо, което ще направим, е да поставим малка пръчка или колче до една от клонките, с които искаме да работим. Сега, много внимателно. Ще започнем да извиваме или сплитаме клонката около колчето. По този начин. След като вече сме я оформили, сега взимаме няколко парчета плат и започваме да закрепяме сплетената клонка към колчето. Просто правим няколко завъртания и я оставяме добре закрепена. И така трябва да изглежда. С течение на времето клонката ще започне да се адаптира към колчето, но по време на този процес на адаптация дървото усеща, че нещо се е променило, че има сила или промяна в тази клонка, която не е обичайна. И именно този малък сигнал за тревога е това, което в много случаи стимулира дървото да реагира. Плодовото дърво възприема, че може да преминава през стресова ситуация и като механизъм за оцеляване се опитва да се възпроизведе. А как го прави? Като произвежда цветове и впоследствие плодове. А сега ми кажи в коментарите, откъде ме гледаш и кое дърво ти създава проблем. Ако имаш овощно дърво, което не дава цветове или плодове, кажи ми и с удоволствие ще те прочета и ще се опитам да ти помогна. И ако все още не си се абонирал, остави един хубав лайк и сподели това видео с някой, който обича растенията толкова колкото и ти. А ние ще се видим в следващото видео.